един състезател, който в последните години претърпя много голямо развитие. Той също няма този опит, който имат другите ни основни състезатели, но в последно време се справя много добре. Това е един от паркурите, малкото паркури, които е участвал на такова ниво. Ще видим, нали ще се справи и психически, и технически. Защото, както казах, паркур е много сложен, много труден. Добре преодолят тази връзка в добър ритъм, добре разчете дистанцията в за съжаление малко късно преди това разстояние за т.е. станционалните допусна 4 наказателни точки. Събори 8 препятствия. Преодолява без грешки водната канава. Тук трябва да споменем, че водната канава е с дължина 3,80 см. Показва доста добра състеза Владимир, но пак казах, Коля е в доста млад и на него трябва още малко самочувствие